Здравейте, приятели! Правя това видео за поредна възхвала на ябълковото дърво и въобще за джинса на ябълката, за особеностите й. Ето тук невероятната и възраждаща способност, понеже се е наклонил стъблото и тя е изстреляла една вертикала нагоре. От основата, от корена, самовъзстановяваща, самовъзраждаща функция, невероятна. Главното стъбло има проблеми. Почнало е от едната страна да гние, има дупки, хралупи, дето повечето хора просто искат да го обявят дървот за умиращо. Все още живи, мощни клони нагоре. Клонесто, извито, покривено, от плод клоните стигат до земята и от неподдържане. Страшно отдавна изоставено дърво. Той е културен сорт от така наречените старите сортове. Да. Тези ябълкови дървета могат да векуват и многовекуват. Стига някой да не ги обяви за болни, стари, умиращи и така насетне. Пускат нови върхове, пускат отдолу ново стъбло за възраждане. Ей, тук вижте, тая преди много време паднала, полегнала, дали от много плод, дали от буря. И въпреки това тя се е направила една хубава, прекрасна, цветуща корона. Отдолу там би могла, има си опция да си избие, както е тук е от сам има. Това е от ябълката пак, малко по-настрани, може да е от нейния корен. Да изкара за възраждане ново дърво, ако старото отмре. Така или иначе, самият корен в повечето случаи на ябълката няма да се предаде. На различни части в България е различно, но ябълката е една от най-пластичните плодни дървета за България като цяло. Така че на много места ще ви покаже невероятни качества. Ето тук, например, едно симпатично гнезденце на птиче има в хралупка, такава красота. Не знам дали ще се види едва-едва кръгчето там вътре. Гнездо на птиче в кухото стъбло на болното дърво. А вижте, то дървото е било шладисано преди много години. Все още има живи клони. Макар и така да го наречем в малко по-лошо състояние. Е къде е до него нова ябълка, която напълно възможно от корен на самата ябълка да е изкарала, която е много по-жизнена и силна и би могла да възроди. Ако е от дивата подложка, просто можете да си преместите калем от... ако ви харесва сорта, разбира се, можете да си преместите калем. Така, ето така с ябълките. Ценете ги. Размножавайте ги, разпространявайте ги, защото хиляди сортове, прекрасна наслада от съзиданието. Желая на всички успех!